Здравейте хора! Днес ще пробваме пръчки с грим, като тук пише, че е за деца над 13 години. Добре, да видим в пакет с пръчки за деца над 13 години какво ще получим вътре. Знаете ли аз какво искам да ми се падне? Искам някой гланц, някаква спирала или очна линия. И някакви ногти, защото аз обичам да си лепя ногти по принцип. И да. Но сега ще разберем какво е вътре. Като ще го изсипим в тази купичка. И между другото да напомня да се абонирате за канала, ако искате още такива подобни видеа и да качвам още повече. Не за гледане. Имам това нещо вътре. Сега ще го изсипя да покажа какво всъщност ми се пада. Но малко, защото... Ужас! Мисля, че един път ми се беше паднало такива пръчки. Такова деца с купи веждите. И обаче това има почти същата опаковка, червено обаче. Това... Опа. О, Боже, помислях се за малко, че е нещо друго. Така, сега ще оценим неща. Но това наистина ми изкара ангела от сърце, ангела от главата. Направо ужас. Така, опаковката 8 от 10. За вкус 9 от 10. Сега сме окей. 17 точки за тези двете неща. За пръчките 9 от 10. А пък за играчката да не приказваме. 2 от 10. С 19 точки за тези пръчки. Даже заслужаваха 20, но заради играчката абсурд.